Това, което се опитах да направя вчера, е да дам един малък увод към идеята за пастирския призив, така както я вижда апостол Павел, по-конкретно в Ефесяни 4 глава, където апостола размишлява за даровете, които Христос дава на църквата си. И по-конкретно тези пет дара, казахме не дарби, а дара, които са служението на апостола, на пророка, на благовестителя, на пастира и на учителя. Като всъщност отново обобщавам, че най-важното, което трябваше да чуем като че ли вчера, е това, че пастирското служение е дар, но в същото време то е дар отговорност. Тоест на нас Бог ни е подарил отговорността да го изобразим пред Неговата църква. Вчера също размишлявахме за корените на пастирското служение и говорихме за това, че всъщност пастирите в Новия Завет, те са нови лица, особено езичниците, които са поканени да участват в живота на църквата, тъй като знаете, че в Стария Завет Израел счита, че спасението е за Израел или през Израел, но сега и ние езичниците също сме поканени да участваме и в този смисъл ние сме нови лица, но ние поемаме една древна отговорност. Говорихме за това, че всъщност големият пастир на Израел, Моисей, създава една структура по съвет, между другото, на неговия тъст, която структура обслужва самия преход и начина, по който Божия народ до времето на достигането в Ханаанската земя ще организира своя живот. Във времето на прехода разбирате, че има много оплаквания, много недоволни, много мрънкания, със сигурност има караници между родовете, кой на кого е взел мястото да си разпъне палатката, пък кой си опънал колчетата по-надалече, кой на кого саботирал там бизнеса или някакви такива работи. Може да си представите какво е едномилионен народ в пустиня. Числа ни говори за постоянното мрънкане на Божия народ и многото кризи, в които Моисей и хората, с които той споделил своята отговорност, попадат. Но отново идеята е такава, че в пустинята Моисей създава една структура, която имаме правото да вярваме, че всъщност, подобно на Моисей, който е сянка на нашия Господ Исус Христос, структурата, която той създава в пустинята, е сянка на начина, по който Бог ще структурира църквата си. Казахме, че Изход 18 глава ясно ни дава да разберем, че на едни Моисей дава да бъдат хилядници, т.е. да управляват 1000 човека, на други да бъдат стотници, т.е. да надзирават 100 човека, други 50, трети 10. И отново напомням ви, че има два начина това да се разбира. Едното е мрежовия принцип, а другото е принципа на всеки получава толкова, колкото може да носи. И според мен толкова колкото може да носи, отговаря на притчата за талантите в Новия Завет, в която Исус говори, че слугата, който тръгва в чужбина, оставя таланти, оставя ресурса си. Нека да си напомним, че всъщност думата талант в еврейския език и еврейската култура няма нищо общо с способността на човека. Талант е мярка за тежест и най-вече за злато, което е било като парична единица. Един талант е 33 кг злато. Тъй, че трябва да знаете, че господаря оставя имота си, оставя парите си. И в този смисъл той прави някакво капиталовложение в своите слуги и очаква те да го преумножат, но се казва много ясно, особено ако не се лъжа в притчата, разказана от Лука, че Господаря раздаде на всеки според неговите способности. Което моментално обяснява защо едни пастири са ръководители на един размер църква, други на друг размер църква и така нататък. Разбира се, това не е единственото обяснение на феномена, но аз ви предлагам да мислите в тая посока. И това, разбира се, ви го казвам като пастир на пастири, първо, за да ви успокоя и да ви кажа, че в крайна сметка Бог ни е премерил силите и ни е дал някаква мярка, с която може да се справиме. И вторият на мисли, за да осигуря плавен преход напред, искам да кажа следното. Понякога Бог не ни дава по-голяма църква, защото ни щади. Така че
Много често ние искаме по-голямото, без да знаем какво ще ни коства той. Това. Венци, смене ли си? Интересно е, че огромна част от стресовете на пастирите е това да имат по-голяма църква. А понякога пък Бог се стресира, че искаме по-голяма църква, защото не разбираме, че по-голямата църква ще ни коства повече, което всъщност ние не разполагаме, с което ние не разполагаме. Говоря за физически и психически ресурс. Компетентността не е достатъчна. Ние си мислим, че като сме компетентни, вече ще се справяме. Да, да, ама аз вчера ви говорих, има някои неща, които човек трябва да приеме като даденост в живота си. Например, това, че е нисък. Ами като е нисък, не може да участва в определен вид спортове. Аз, между другото, като бях дете и си гледах пръстите и всеки ми казваше, е, от тебе ще стане невероятен пианист. Защото пианистите трябва да имат дълги пръсти. Да, да, обаче моите пръсти са дълги, но кебабчести. Което означава, че аз не мога да стана пианист. Макар че са ми дълги пръсти. Мисълта ми е такава. Ние живеем в една природа, която е даденост за нас. И ние колкото и да искаме, ние не можем да излезем от кожата си. Ние можем да опънем кожата си, но не можем да излезем от нея. А понякога опита да имаме по-голяма църква, всъщност не е опит да си опънем кожата, а да си излезем от кожата. Мисля, че разбирате за какво говоря. Така че, мисля, че в молитва пред Бога всеки един от нас може да разпознае мярката, която му е дадена, в която трябва да остане верен. И въпросът е такъв. Отново тук говоря на пастири като пастир. Въпросът е такъв. Много често ние мислим за стратегия как църквата ни да порасне. А Бог мисли за стратегия как църквата ни да се оптимизира. Какво имам в предвид? Значи, ние можем да имаме 100 човека църква и да искаме 200 човека църква и да правим всичко възможно църквата ни да стане 200 човека. Докато Бог си мисли, добре де, има 100 човека на лице, обаче те работят на 50% тия хора. Те са активни, те не са осъществили потенциала си. Нали? И в този смисъл трябва да сме много внимателни да търсим този баланс между желанието да пораснеме като общност и да оптимизираме ефективността или това, което се прави вече в рамките на това, което имаме. И затова погледът ни не трябва да бъде само винаги напред. Искам да ви кажа, че онзи, който гледа само напред към хоризонта, много лесно може да се спъне. Защото не вижда къде ходи. Нали? И ако сте забелязали, когато ходите, то това е заучено положение, вие го правите несъзнателно, но вие несъзнателно в движението си гледате ту напред, къде отивате, ту в краката си, за да знаете къде стъпвате. Никой не ходи само така да гледа напред. Не, човек е постоянно сверяване на тук и сега и после дето го искам. Там, другото. Нали? Подобно е в църквата. Ходенето става не само с едно взиране напред в това, дето ни се иска да ни се случи, но и в едно постоянно сверяване с реалността. Кой е с мене? Къде съм в момента? Как се чувствам? Какво ми е? Оптимално ли работя аз? Ефективен ли съм достатъчно? Ефективни ли са хората около мен и така нататък? Тоест, постоянно сверяване на това, дето го искаме и това, дето го имаме. Нали? Така. Говорихме за това, че в Стария Завет пастирите на църквата са, на общността са считани за хора, които имат духовно и политическо влияние. Отново ви напомня, между другото, че пастир с главно П на Израел е цар Давид. Това е нещо, което не ви говорих вчера, но както и да е, цар Давид е пастирът на Божия народ. И когато Бог прави завет с него, самият Давид се смирява. Нали? Спомнете си момента, в който пророк Натан идва при него и му казва, Бог ще направи завет с дома ти, той ще издигне сина ти, ще му се нарече отец, царството му ще бъде довека. И тогава Давид се съкрушава и казва, Господи, кой съм аз, че да ме избереш? Аз съм от най-малкото племе, бях овчар, ето ти сега ме взе от кошарата и ме постави пастир на народа си. Значи отново Давид продължава да си е пастир в сърцето и това е много, много добре. Това е добре, защото идеята е такава. Независимо дали човек ще пасе овце, а да не забравяме, че Мойсей е пасал овце 40 години преди да стане водач на Израел. И той с овцете си е изходил целия път, може би неколкократно, пътя на миграция,
на Израел през пустинята. С други думи, той ходи от това място, той го знае, той го разбира, той знае какво е да води стадо. Обстоятелствата се сменят, той повежда хора, но така или иначе той вече е опитен, той има подготовката. За подготовката ще говоря малко повече в подробности след малко. Но отново идеята е такава. Давид, царя на Израел, той е пастир на Израел. И сега, спомняте си, тук не ви давам точните препратки, тъй като знам, че вие добре си познавате библейския текст и много лесно, като си запишете ключова дума, може да си го потърсите и така нататък. Мисълта ми е такава. Защо Давид е пастиря или царя под Божието сърце? В повечето интерпретации, които съм чувал аз, за това, че Бог си избрал човек по своето сърце, е това. Например, когато аз кажа, абе, той човек на мен ми е на сърце, знаете ли какво е в предвид? Аз го харесвам. Той ми харесва. Приятно ми е да съм с него. Някак си, и между другото, когато един човек ти е на сърце, много лесно може да му простиш. Нали? И дори когато е най-лош, ти имаш вътрешната способност и ресурса да го оправдаеш. Мислете обаче, какво е когато един човек не ви е на сърце? Това, че той не ви е на сърце, не го прави лош. Или той може... Просто има някаква несъвместимост. Той може да си е много добър човек, но не ти е на сърце. Интересно, че когато един човек не ти е на сърце, много трудно може да му простиш. Нали? За най-малкото може да си критичен и за най-доброто може да си да го пропуснеш, да не го отбележиш. Нали? Но, според мен идеята тук е друга. Защо Бог има нужда от човек, който да е по сърцето му? Защото пастира има главната отговорност да унагледи Бог пред другите. Следователно, сърцето на пастира трябва да е като сърцето Божие, за да може пастира да унагледи Бог и сърцето на Бога за народа. И когато народа погледне пастира, да каже, е такъв е нашия Бог. С други думи, между сърцето на Бога и сърцето на Давид има, как да кажа, има хармония. В този смисъл, Давид, повече от всички други хора, е Адам по образ и подобие на Бога. Разбира се, доколкото неговата падналост му позволява това. Нали? Но отново, искам да ви напомня, че в еврейското мислене не съществува идеята за първородния грях. Вчера в посланието на Яков ние говорихме за страстта. И всъщност това, което ние наследяваме от Адам, не е вината за греха на Адам, както счита Западната църква. Лично аз като богослов се ориентирам около идеята, че човека не наследява чужда вина. Бог не ни вини за вината на някой друг. Католическата църква има такава идея. Ние от Адам получаваме лошо наследство. Ние получаваме вината на Адам. И затова в католическата църква децата се кръщават. Знаете ли защо? Защото в момента, в който едно дете умре без да е кръстено, то директно отива в ада. Понеже на това дете се счита вината на Адам. То носи вината на Адам. И това е за мен, аз не знам тия хора как са стигнали до там. Разбира се, Блажени Августин ги е довел от там, но пък той с каква логика така ги убедил всичките, не мога да ви кажа. Но мисълта ми е такава. Лично аз възприемам източната гръцка традиция, която твърди, че от Адам ние наследяваме порочна природа, страсти. Разбирате ли? Страсти наследяваме. Природа, която е счупена и отворена към падение. В този смисъл, трябва да съм внимателен как се изразявам, но отново евреите не се придържат към идеята за първороден грях, тъй като идеята за първороден грях е песимистична идея. Тя твърди, че ти още с раждането си приключил, така да се каже. Нали? Докато евреите имат оптимизъм, те смятат, че добре, човека се ражда с страсти, но той може да ги победи. Той може да ги победи. Както и да е, връщам се обратно към идеята, защо Давид е маркиран като човек по Божието сърце.
Защото измежду всички хора, с които Бог разполага, те не са кой знае колко, пророците многократно казват, че очите Божии гледат наляво, надясно, обикалят земята и търсят хора, които са със сърца съвършенно разположени към Него. А сега ще питам, добре, ако евреите се придържат към идеята за грехопадението и това, че ние наследяваме греха на Адам и че ние сме грехопаднали, как може грехопаднали хора въобще да имат сърца разположени към Бог? И то там се казва сърца съвършено разположени към Бог. Както и да е, отново мисълта ми е така, това ви го казвам не просто за да направим една справка с някаква догматична традиция, идеята е такава. Не травмирайте хората с идеята, че те са грехопаднали, че те са се родили страшно омърсени, страшно омаскарени. Напомните им, че по същата сила, по която падат, могат и да се изправят. И вижте, това е послание в Стария Завет. А сега в Новия Завет на наше разположение има благодат, има Свети Дух, имаме всички инструменти, чрез които да изработим спасението си. Ние не го получаваме чрез усилие, но го утвърждаваме чрез усилие. По този въпрос може много да се каже, но отново искам да остана в рамките на идеята за пастирското. Давид е човек по сърце на Бога, защото той е чист Адам, доколкото това е възможно в тази ситуация. Той е Адам, човек по образ и подобие на Бога. Той е оприличен на Бога. Сърцето му топти като Божието сърце, разбирате ли? Това не е просто човек, който Бог харесва, а едно сърце, което много прилича на Божието сърце, чрез което сърце Бог ще трябва да даде откровение за своето. Така, вчера направих една гръмка теза, казах нещо гръмко, което е и така, и не е така. Но нека да остане в рамките на това така е, а не в рамките на това не е така. Какво имам в предвид? Казах ви за това, че църквата ни ще достигне до познание на Бога до толкова, доколкото ние може да изобразим Бога в себе си. Да, всички ние казваме, ние вярваме в Бога. Добре, той Тома вярваше в Бога, ама някак си искаше да го види въплатен, нали? И трябва да ви кажа, 99% от хората във вашата църква са Тома невярващи. Те искат да ви бръкнат в раните. И не ви ли бръкнат, няма да повярват. Такава ни е природата, разбирате ли? И в интерес на истината, знаете ли защо Исус се явява на Тома и му казва, айде сега бръкни и бъди вярващ, а не невярващ? Защото християнството е религия на въплощението. Отново се връщам към тази теза. Бог стана човек, следователно всичко божествено трябва да стане човешко. Да се приложи в човешкото, трябва да стане плът и кръв. Ето това е разликата между гръцката философия, която за времето си е била много възвишена и дори до ден днешен Платон за много от учените днес е като паганини. Той е написал нещо и другите не могат да го изпълнят. Само той си го може. Как го е направил, ние не знаем. Обаче, въпреки това, разликата между това извисено гръцко знание и знанието в Христа е това, че философията на Платон не става плът и кръв. Тя е отделена от света, тя е някакво наблюдение на света, тя е свързана с констатации, с схеми, с интерпретации, които нямат отношение нито към брака ми, нито към възпитанието на децата ми, нито към поведението ми на улицата, нито в служението ми в църква. Тоест, тя е чист дух. Христос обаче свежда духа в плътта и казва Божието сърце в човешко сърце. И всъщност Давид е избран и одобрен от Бога, защото сърцето му е сърце, през което Бог може да разкрие своето. Това го разбирам, нали? Ето това е великата задача на пастиря. Сърцето му да стане откровение за Божието сърце. И затова тази задача, която на пръв поглед изглежда непостижима, може да бъде постижима последния начин. Когато сме в Бога и когато имаме дразновение пред Бога, когато знаем, че добре стоим пред Бога, имаме увереност, че в определена ситуация, в решението си, в живота си, ние разкриваме Бога. Това трябва да става ясно на всички. Нали? Но, когато правим крачка в страни и когато сърцето ни вече не е в хармония с Божието, и когато сърцето ни не е откровение за Божието сърце, ние също може да сме честни. Давам ви за пример апостол Павел.
Има места, в които той говори, то може да е иронично и може да е, как да кажа, Павел се застрахова и той казва така: сега ви говоря в безумието си. Нали? Между другото, има моменти, в които ние можем да кажем: това ми е от духа, говоря ви в духа. Нали? Има други моменти обаче, които говорим и казваме. Вижте, затова нямам откровение от Бога. Но и аз съм Божи човек. Има и трети моменти, в които трябва да кажем: тук ви говоря в безумието си. Тоест, трябва да разграничаваме моментите. И трябва да си признаваме пред хората, че ние сме несъвършени хора, които се опитват да постигнат съвършенство. Нали? И трябва да ви кажа, че когато сме искрени с църквата и с хората от църквата, и когато им показваме, че ние не сме светото съвършенство, нещата стават много по-лесно. За съжаление обаче, съвременната, особено западна култура, тя много държи на фасона, държи много на, как да кажа, на начина, по който нещата изглеждат, на опаковката, така да се каже. Ето защо ние сме поставени в ситуация, в която културата, която идва от Запад и ни учи как да правим църква, много държи ние да не сме слаби, ние да не плачеме, ние да не си признаваме, че имаме грехове и че се борим с някакви пороци и че много пъти падаме. Ние никога не трябва да казваме кой е момента на нашето падение. Аз така не чета Евангелието. И трябва да ви кажа, че ако аз трябва да се опаковам в нещо хубаво и постоянно да се правя на нещо, което не съм, е, това не е блага вест за мен. Защото мен това много ме напряга. Разбирате ли? И в момента, в който аз опитвам да се правя на нещо, което не съм, само и само аз да поддържам някаква културна идея за това какво е пастора, ми че аз се раздвоявам. Аз започвам да живея двоен стандарт. Единият стандарт ми за църквата, в който аз вкарам цялото си усилие да изглеждам добре, а другият си е моя реалния стандарт, такъв какъвто съм си аз, където аз си прощавам и си извинявам грешките, защото те са реални. Нали? И в този смисъл, едно от нещата, които трябва да разберете, че с които трябва да се сбогувате, ако вие сте пастири, е мисълта, че вие ще имате достатъчно лично пространство за себе си. Повече от другите служители, апостола, пророка, учителя и благовестителя, на вас ще ви се изземе личното пространство. Защото, както ви казах вчера, апостола, пророка, учителя, благовестителя, те могат да се задържат малко време на едно място. Апостола, като Павел, може за 3 години да стартира църква. И между другото, трябва да знаете, че мисията на апостолите е да наливат основа. Прочетете си го в 3 глава на 1 Коринтини. Аз като изкусен майстор поставих основа. Тоест, Павел казва на коринтините: аз дойдох и стартирах църквата. Аз съм силен в грубия строеж. Ама не мога да остана тук и да ви се занимавам на вас с глупости. Кой има оплакване към жена си, кой към свекърва си, кой си изтървал децата, кой забегнал в храма на Диана там да си провери старите приятели какво прави, кой ял на бесовска трапеза и се напил, па го прибирали, па изтрезвителя излязал. Не мога да се занимавам с тия работи. Аз съм апостол, аз наливам основи. В момента, в който основата е налята, Павел призовава другите, които ще дигнат строежа нагоре, той се придвижва да копае основи надолу. И в този смисъл, апостол е силен, когато той е силен в, как да кажа, ние в български нямаме този израз, groundbreaking. Венци, как ще го кажем groundbreaking? Когато трябва да направи първа копка? Първа копка, нали, това е най-силното, най-голямото усилие, особено ако почвата е твърда. Там е силата на апостола. И с това той е различен от пастира. Пастира остава и той почва да се грижи за хората. Той вдига стените, слага покрива, обзавежда дома, той се занимава с детайлите. Вижте, апостола никога няма се занимава с детайлите. Той е по грубия строеж, по генералните неща, наливане на основа. Така, ако си мислите, че един човек, който си стои в църквата и се занимава със своята църквичка и още 2-3 селски църквички, но се е нарекал апостол, е апостол, трябва да знаете, че той жестоко се заблуди. Просто му се иска да е апостол. Да не говорим, че апостолите носят раните на Христос на себе си, ще ви кажа защо.
Защото там, където трябва да правиш първа копка, много често я правиш на място, където хората имат антипатия към християните. Нали? Сещате се какво стана в Ефес? Когато Павел сри на пазара на иконите и на джунджуриките, където са статуйки на божествата. Нали? Сещате какво стана? В този смисъл, Той е този, който той е първият ред на армията, масираната атака, той е той, който поема най-жестокия първоначален удар. И когато махалата се успокои, пастора може да дойде да си прави вече. Пастора работи в условия на спокойствие, докато апостолът е воин. Той прави първата копка, той е първата атака, така да се каже. Но мисълта ми е така, че той идва, прави нещо и си тръгва. Пастора остава. Пророка също идва, прави нещо и си тръгва. Или днес е тук, утре е там, той трябва да служи на тия, трябва да служи на... Учителя също, покани ли го тук, покани ли го там, той си прави семинари човека, преподава си нещата, ама не се ангажира лично с хората. Благовестителя също. Така, но пастора остава. Пастора остава и той дига нещата нагоре. Така че пастора трябва да е естествен. Трябва да е естествен. Трябва да живее живота си. Нали? И да разбира, че всъщност неговия живот унагледява Божествения. Ето това е великата отговорност на пастора. Отговорност, каквато не е поверена в същата степен на другите. Или поне бремето на тая отговорност не е толкова тежка пред тях. Защото те много лесно могат да си сменят контекста. И в момента, в който местните хора разберат, що за човек е той, и тък му тръгват да се разочароват и той си тръгне. И той не им дава възможност да се разочароват. Не. Докато при пастира не е така, той остава и хората го виждат година след година, десетилетия след десетилетия. Те виждат как живее с жена си, как му се раждат децата, как се възпитават, в училища отиват, как се обличат. Децата на децата му, пък виждат каква кола си купил, пък виждат каква къща си купил, пък виждат как се обзавел. И в този смисъл, пастира в много по-голяма степен от другите служители няма право на личен живот. Хората няма да ви дадат право на личен живот. И вие постоянно ще трябва да си браните личния живот. Ако въобще имате право на такъв, нямам представа. Тук това нещо аз още не съм го отгаднал за себе си. 13 години са минали и аз не знам къде са параметрите на моя личен живот, ще ви кажа защо. Аз се прибирам вкъщи, но не съм си дошъл вкъщи. Аз съм на работа. Така ли е? Хората почиват, за мен всички почивни дни са работни. Е, мога да кажа, че за тях работните дни за мен са почивни. Само че ако аз реша, иначе ситуацията не ни дава почивка. И в този смисъл, пастира никога не знае кога е в личното и кога е в служението. Ще ви кажа защо е така. Защото вашата личност е инструмента, чрез който вие служите. Ти си инструмент. Твоето сърце. Аз съм моя инструмент. Ето това поражда всички безпокойства, всички тревоги, всички провали на пастира. Таксиметровия шофьор, за да бъде таксиметров шофьор, не му трябва само книжка, трябва му кола. Фактически, той не извозва хора на гърба си, а в колата си. И де-факто, дали ще е успешен таксиметров шофьор и дали ще спечели пари, не зависи от това колко му е широк гърба, а дали си е сменил гумите, дали си е платил лиценза и така нататък. Точно колата е важна. Един водопроводчик, освен знание, нали, на него му трябва френски ключ. И в този смисъл, дали ще си свърши добре работата, зависи до някаква степен от френския ключ. И така, мога да ви дам един безкрайен списък, в който хората правят нещо или са нещо в професията си благодарение на инструментите, с които разполагат. В пастирското служение ти си инструмент. Което означава, че ти или ще се провалиш, или ще успееш, зависимост от това какъв е инструментът ти. С други думи, какъв си самия ти.
което моментално ти дава да разбереш колко право имаш на личен живот. И дали избираш личният ти живот да е личен. Знаете ли кога получавате това, което ви се иска да имате? Когато го дадете. Ако твоя личен живот е твоя Исак, само когато го сложиш на алтара, той ти се връща. Е, това е парадокса на пастирското служение. Разбирате ли? Разбира се, вижте, първо, християнството не е будизъм. В будизма съществува идеята, че човек трябва да се разтвори да изчезне в божественото. Ние не сме извикани нито да се разтворим в божественото, нито да се разтворим в църквата, нещо, което много хора правят. Ние сме създадени като уникални, неповторими личности, които по неповторим начин живеят живота на Бога, но те го живеят. Бог не иска аз да се разтворя, да изчезна в Бога. Бог иска мене да ме има, разбирате ли? Аз да живея максимално Неговия живот. Бог иска мен. И в този смисъл, разбира се, че Той иска личността. Той иска нейните уникални характеристики, нейните уникални способности. Но въпросът е такъв, че в много по-голяма степен, от които и да било други служения, нашия живот ще бъде изваден на показ. Той ще е някакъв тип демонстрация на нещо. Разбирате ли? Значи, едно е аз да съм се сгушил някъде, като примерно някакъв монах, който пише история славяно-българска, нали? В някаква килийка там, де го видели, де не го видели, нали? Друго е аз да живея живота си като някакъв парад на 24 май. Нали? Излизам и демонстрирам. Хора, много хора може да искат да живеят като монаха, нали, учелник, който той и Бог, нали, правят нещо заедно. Но истината е такава, че като пастири ние сме извадени на показ. Наши ни гледат и от нас се очаква точно това. Ние с живота си да унагледиме живота на Бога. И в този смисъл ние нямаме право на личен живот или църквата не е достатъчно щедра да ни го даде. Нали? Тя няма да разбира, ей, този човек има семейство, ей, този човек има лично време, дайте да му дадем. Никой няма ти го даде, ако ти не си го вземеш. Или ако ти не си го зачетеш. Всъщност диаграмата, която исках да нарисувам и нарисувах, всъщност са трите окръжности. Бог, който е над нас, комуто служим, който ни е извикал. Ние, които не се сливаме с Него и не се разтваряме в Него, но се докосваме до Него и му позволяваме Той да ни изпълни със своя живот и в този смисъл ставаме проводници. И църквата, на която служиме. Нали? Това са трите окръжности. В нашия живот има три сфери, които ние трябва да балансираме. И да виждаме къде те се преливат, къде се докосват и така нататък. Бог, който обичаме, на който служиме, ние, които сме инструмент на Бога и църквата, на която служиме. И в този смисъл, връщам се пак към твърдението, че всъщност ние до голяма степен сме, как да кажа, ние до голяма степен това, което сме ние, е това, което църквата ще стане. Тъй като по силата на родителството ние се възпроизвеждаме в църквата си. Ти не можеш да възпиташ децата си на нещо, което ти не си. Нали? И до голяма степен твоите деца може да са си себе си, своята уникална личност, но те възприемат нашите навици, ние им предаваме своя светоглед и така нататък. И дори когато те се отделят от нас и започнат да си оформят свой собствен светоглед, това, което ние сме им дали, е база, на която те винаги ще стоят, искат или не искат. Това е факт. Така и с църквата. Ние предаваме своя светоглед. Аз колкото и да искам, всяка неделя разказвам себе си тук. Аз не мога да им кажа някой друг. Не съм в главата на друг. Аз съм в моята глава. И говоря това, което мене ме вълнува, това, което аз съм разбрал. В този смисъл, аз разкривам себе си. Аз разкривам Бог през себе си. Аз давам примери с децата си, давам примери с разговори, неща, които са ми се случили, откровения, рани, мои неща, нали? Говоря много лични неща. И вчера ние чухме в посланието на Павел. Павел не прави богословие от опита си, но разказва доста за себе си. Особено когато става въпрос
за пастирски неща, нали, за опит. Така, в този смисъл, любовта на Бога се стича към нас, минава през нас, църквата, и идеята е тя да се върне обратно към Бога. Нали? В този смисъл има и такава циркулация на Божествената любов, която идва от Бога, минава през мене, изразява се към другите, и идеята е, аз като пастир, моята функция е тези хора да не върнат любов към мене, да я върнат на Бога. Това е нашата награда, нали? Това се опитваме хората да правят. Аз не им казвам, ей хора, обичайте, имам нужда от вашата любов. Не, не, ние разказваме сърцето на Бога, казваме колко е невероятно Бог да бъде обичан. И това е нашата награда. Когато тая любов на Бога мине през нас, ние заразиме другите с нея и тя се върна обратно към Бога. И това е движение. Постоянно движение. И аз лично си мисля, че всички от нея текстове, в които Павел ни говори, че има служители, в това число и пастири, които работят за гнусна печалба. В общи линии те не позволяват тази циркулация на любовта да се случва по този начин. Т.е. да идва до тях, да минава през тях, да стига до църквата и да се връща към Бога. Те държат да се върне към тях. Това е гнусната печалба. И тя не винаги се изразява в пари. Тя може да се изрази в желание за власт. Ето вижте ме, аз решавам тук. Има хора, които са гладни за власт. Има хора, които са гладни за внимание. Значи те не са получили достатъчно утвърждаващи думи от родителите си като деца. Те не са чували, ти си много красива, нали? Момиченцата обуват обувките на мама и тропат в коридора и питат бащата, тати как изглежда. Много от тях получават, абе, не ме занимавай с глупост. Или аз веднага излизат обувките на майка си. А момичето чака да чуе, прекрасна си, принцеса, ти си на тати принцесата. Нали? Това дава достатъчно утвърждаване на детето, което след това ще е пълноценна личност и няма да иска да чува такива неща от другите. Има много жени, които тропат стопчета наоколо и вече не питат тати, а случайните мъже, хубава ли съм? Разбирате логика? Момченцата пък искат да чуят, ей, ти си много силен, ти ще станеш страшен воин, ти ще победиш всички. Момчетата си правят мечове, лъкове от пръчки и всичко, което очакват да чуят от бащата, ти си страхотен, ти си рицар с други дани, ти си силен, ти можеш. Но когато чуят от бащата или от майката, бе, не ме занимай с глупости, и аз си пусни телевизора, примерно, то не получава това утвърждаване, което иска да чуе, започва да чувства огромен дефицит в себе си. И когато едно дете израсне със страшен дефицит от утвърждаване, то става голям човек, кожата му остарява, но вътре в него крещи онова дете, което има нужда от внимание от майка си и баща си, които му казват или ти си много красива, ако е момиче, или ти си много силен, ако е момче. И когато един такъв човек стане пастир и в него зее огромна дупка, която той не е запълнил с утвърждението на родителите си, той стои пред тамвона и във всичко, което прави, крещи към другите, като дете. Тати, кажи ми, че съм силен. Мамо, кажи ми, че съм хубава. Вижте, има страшно много психология в църквата и ние това ще го разберем особено в петък. За съжаление, ние психологическите неща считаме, че са... За нас има дух и плът, край. В смисъл физика и дух. Но психиката на човека някак си изключваме. И колкото повече изключваме, толкова повече катаклизми ще имаме в служението, защото не разбираме какво се случва. А всъщност се случва точно това. Така че, аз ще продължа в следващите дни да говоря за това, за психологически типове, за цялост в човешкия живот. Въпросът е такъв обаче, че гнусната печалба понякога е аз искам да взема от вас онова, което аз нямам. Ако имам нужда от внимание и правя неща, за да получа вашето внимание, аз не позволявам любовта на Бога да мине през мене, след това през тях и да се върне към Бога. А моята награда като пастир е това хората, на които аз съм поставен като пастир, пред които да унагледявам Бога, да обичат Бога. Да виждат Бога в ситуациите на живота си, да търсят първо Неговото лице. Честно казано, ако аз умея да науча хората в църквата да обичат Бога, с моята любов към тях, аз да ги науча те да обичат Бога и те
И те в ситуация от живота първо да търсят Бога и да преживяват чудесата му и любовта му и така нататък, и да нямат нужда от мене, аз съм най-блажения пастор. Между другото, преди години бях чул един много възрастен мъж да казва това. Успелият пастор е онзи пастор, който е довел църквата си до такава зрялост, че църквата му няма нужда от него. В смисъл, не зависи от него. Когато научиш хората да ходят с Бога и те не ти се обаждат при първи случай на главоболие, да се казва, но първо търсят Бога, а те търсят само когато вече нямат ресурса да се справят сами, ти си успял пастир. Така че това ви го нарисувах, аз така си го представям, аз понеже съм много визуален и рисувам, аз така си го представям. Минава през мене, давам го на тебе, но ти го връщаш на Бог. И когато аз виждам, че ти ходиш с Бога, аз съм спокоен. Аз съм свършил работата си. И в този смисъл, ние сме между тези две големи окръжности, между Бога и народа. И ние ще живеем в напрежение. Нали ви казах, че всъщност, когато има два компонента, има две крайности или две напрежения. Когато има три компонента, има три напрежения или три крайности. Но за това напрежение ще ви кажа след почивка.